Здравейте! Дълга Турска Никола. За Варна Дrawdown, втора квалификация в категория 45+. Ще ни позволиш ли да измерим? Измерваме. 7-5. Момент. Ето ги. Имаме ги. Така. Тук имаме 25. Имаме ги. Така. И 140. Тази ръката. Имаме ги. Добре. Имаме дисковете. Имаме Штанга. 15. 15 штанга. 2,5 кг. 5 5. и 15. 5 и 15. От другата страна е същото. И снимай тези. Имаме Допълнителните тежести. 0,5, 1, Две десетки. 2 десетки. 2 десетки. Въженцето е там, ако не сме го видяли вече. Добре. Добре, така. Пускам 10 секунди. Сега. Събираш ръката. 3, 2, 1, старт. Супер. Не бързай. Браво. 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 Много добре. Събери. Браво. Айде последно. Перфектно. Браво. Можеш. И сега я. Не бързай да сваляш. Дръж. Дръж. Браво. Браво. Фали. Вале. Добре. Убираме штанга. Стоп. Стоп. Аз не е такова, нали? Не спирам видеото. Да. Не спирам видеото. Така. Ти кажи къде трябва да стане. Тук е идеално. Добре, супер. Може би трябва да се премести малко по-страни, като почне да прави това. Скачам тук. Да, можеш, ама не, ще трябва да... Но така си идеално, ако скачаш там. Да, идеално си, но ще се вижда ли дали копира Да. цвет? Добре, да се премести малко по-страни. Дигни само него. Аш. Къде това е? Ето, идеално. Така е много добре. Да. Приятно ще е. Дони, ти си там. Ти там си супер. Значи сега си на 2 минути. Имаш още 2 минути плюс една почивка. Не го дръж това въже. Да, Почивай си. Седни на земята. да. Може да стоиш в кадър, ако искаш, може да не стоиш в кадър, нали? Добре, да е в кадър. Стой в кадър, да. Е, там си почивай. Рамената да починят. Искаш ли ролер? Добре. Ще се посмеете малко. Ете, 2 минути снимане. Малко. Говорим се, пак вие ще гледате и аз трябва нещо да ви кажа. 3 минути. Така трябва да се седиме. Не искам. Не съм ги научила от миналото лято бойни ден, сега пак ще се посмеете. Това като някакво интервю ли е? Да ти гледат Но и то е да ти монолог. гледат и да... Може да разкажеш как е стартирал твоят кросфит живот? Аз затова съм в, как се казва, Мастер 45+, обаче кръста ветерани. Ветераните. Ветерани. Кросфита на България е стартирал с тебе. Да, 2014-та. 11 години. 2014-та, да. Имаш време 2 минути. Имаш още 2 минути. Значи, имаш 20, 3, 8, 40. 56. Добре. Не така. Тя е
прошка. Днес е прошки. Точно така. Става човек Касата. на касата и взима си каза, оставайте, не ми върнахте рестото. Пощен сте, следващия. Добре. Една минута почивка. Сега това ти е Започва почивка. сега. Това с записването е много. Колата се смята заедно. Сега тя е дигнала толкова, после... Аз разбирам, ама защо има тогава 2 отделни видеа, не от 2 отделни. Не. Едно видео. Сигурен си. 30 секунди имаш. Да. Да, 15 секунди имаш. Не, остави го долу. Остави долу. 30 секунди. 5 секунди имаш. 3, 2, 1, айде ти си. Още едно. Браво, стига. Пускай. Айде сега си ти. Айде, Дони. Айде. Давай. Давай. Браво. Добре. 2. Тръгваме! Разтвори и тия ръце. Дони, ей така направи. Айде, давай. Давай. Браво. Айде. Супер си! Браво. Да си! 3. Нищо, почивай повече. Айде, Дони. Айде. Браво. Супер! 4. Добре, давай! Супер! Браво! 5 станаха.
Айде. Давай, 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 давай. Давай, давай. Дай! Супер. 6. Разсърди ръцете. Айде още едно. Аре, остават 2. Аре. Дай! Айде, Тони. Айде, раз, два, три. Дай, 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 дай. Марко! Само двечки и ти остават 2 минути и половина. Аре да ги затвориме тия. Давай. Давай, давай, давай. Смело, смело! Така. Дай! Дай! Връщай. Добре. Нищо. Нищо. Почини малко. Почини 20 секунди. Почваме пак. Айде. Раз. Айде. Давай, връщай, връщай, връщай. Добре. Добре. 7. Минута и половина имаш. Ако го направиш, имаш време и за двойните. Малко по-надясно стъпи. Така. Не, много е това. Окей. Сега. Да. Влезе. Айде. Смело. Давай, давай, давай! Айде, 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 Давай, айде. давай! Добре, връщай. Връщай. Супер. Браво. Айде още. Давай! Аре, имаш една минута. Давай, хващай, хващай, хващай. Айде. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 30 секунди. Айде, давай! Айде, Дони. 10 секунди. Айде, давай, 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 давай. Айде, Дони. 28. Давай, то свърши. Добре. Сега имаш една минута почивка. Само едно е. Да. 7-5. Искаш да протеиново шоколад? Не. Никога. 30 секунди имате. 30 секунди. Има време. Спокойно, тя има 6 минути последствие.
Почвай. Накрая ще ми кажа. Почини малко. Край, добре. Малко се почина. Почини, Имаш почини. време, имаш колко минути? 184. Имаш 6 минути. 6 минути имаш. Имаш спокойно. Колко опита мислиш да правиш? Може да върна. Само едно е, да. Само едно. Да. Казах ли? Само 8. Пола. Добре. Минало е една минута от Една минута това. мина. Трябва вече да почваш да се ориентираш на там. Да. Когато се чувстваш готова. Да, когато си готова. На 15:30 ще кажа. Напълно готова. Чуре. Колко са това? 7. Аре, 10 секунди и направиш опит. Така. Значи, дишай. Всички сме с тебе. Готова ли си? Аре, Давай. да, яко. Добре. След това обачите не става. Ще да намалим. Да сложиш 65 да почне да 70. 62. Не. Това е 70. Ай, не се страхувай, Грек. Тия дръпна достатъчно. Яко. Влезай. Правилно си ги тия. Много пъти. Дай! А така. Браво. Пускай. Три секунди преди да свърши времето. Значи сега сме 17 минути, имаш 3 минути. Ама Чакай. Да. това ще го направиш Ще имаш за още опит. За още един. За още един. Добре. на 17:40 ти казваме да правиш. Сега е 17:20, след 20 секунди. Дишай, това ще го направиш. После сложим директно 80 кг. Дърпа е хубаво, защото нагоре. Не дей бързо. Чакай, имаш време. Айде и 40 стана. Смело. Яко. По-силно от предишната. Силно. Айде яко. Дай! Добре! Кръж! Дай! Давай! Браво. Има 2 минути до края, може да го правиш. Не. Загрявката му сега се долу. Не става. Имаш време, минута. Имаш време, имаш минута и половина. И тази штанга трябва да я дръпнеш много силно. Дръпваш високо. Дърпаш се с ярост. Цялата сила на света. Гледай сега каква подкрепа дойде. Няма как да не дърпаш штанга. Гледай каква подкрепа дойде. Имаш една минута. Имаш една минута.
Всичко. Опита ще го направиш 20 секунди преди края. Имаш 30 секунди още за почивка. Ти си го мислила. Вземай място. Хващай, айде. Хващай. 20, 30 секунди. Много сила. Сега. Аре, яко. Яко! Дай! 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 Я само да покажем килограмите, които бяхме сложили. Дай ги направим. Не, то няма да направим да... Това бяхме сложили чисти на къпа. 1,5, 1,5. Готови сме. Ела само да видим десетката вътре. Десетката вътре, да. Така. Десетка и 15. Айде, стига толкова.